поредната семейна ваканция и първият ми круиз ще бъде велико! Най-добрият ми приятел Спарки, прибран. Блестящ нашийник за капитанската вечеря. Сламена шапка, къде без нея? Зевс, тръгваме. Идвам, Белинда. Зевс много се вълнува за круиза. Аз се вълнувам за великденските филми. Пускайте! Дин Кейн, Елиса Донован и Беверли Митчел. Във филма Кучето, което спаси Великден. Участват още Патрик Малдун, Катрин Хикс, Джоуи Коко Диас, Матю Лоренс, Минди Стърлинг, Маделин Дойч и други. Заповядай, скъпа. Благодаря. Толкова е мило, че дойдохте да ми помогнете. Харесва ми, когато тук има други хора. Момент. Ало? Здравей, мамо. Здравей, скъпа. Готови ли сте за круиза? Да, в момента пътуваме към пристанището. Джордж тръгна с багажа и бебето. Оставила си го сама с бебето? Да, да. Знаеш, Джордж е много всеотдаен баща. През повечето време. Понякога. Ще му се обадя. Ще си прекарате страхотно. Завиждам ви. Но ми се иска да сте тук за великденското парти. Познай кой е при мен и ми помага с боядисването на яйцата. Бъртовчетка ти Маделин и приятелката Ейми. Много искат да те видят. Кажи им, че ми липсват и ще се видим до година, мамо. Приятно прекарване, скъпа, но стой далеч от бара с морски дарове. Мили се натрови с развалени скариди на път за Бермудите. И имаше голям проблем. Добре, мамо. Постоянно е влизала и излизала от туалетната. Добре, чао. Обичам те. Добре, и аз те обичам. Чао, чао. Грижа за кучета у Алис. Ей, къде е корабът? Това не прилича на круизен терминал. Мамо, наистина ли трябва да оставим Зевс тук съвсем сам? Да ме оставите? Как така? Той няма да е сам, скъпа. Ще бъде с Алис, а жената с котките я препоръча. Какво знае жената с котките за кучета? Ами... Нищо, хайде! Спокойно, обещавам, тук ще ти хареса Зевс. Натисни звънеца. Добре. Вие сигурно сте семейство Банистър. А ти сигурно си Алис. Дано, иначе трябва да сменя табелата. А ти сигурно си Зевс. Ще станем приятели. Обичаш ли бекон? О, поне храната става. Ще влезете ли да ви разведа? Да, хайде, деца. Невероятна къща. Полилеят много ми харесва. Прилича на онзи, който ние имахме преди Зевс. Преди... Скъпа. Преди да се преместим. Наследих го от баба Филис. В тази къща винаги е имало много любов и това ме вдъхнови за бизнес. Кучетата да имат дом далеч от дома. Далеч? Как така далеч? Работих в един приют за кучета в града и беше ужасно. Както и да е, ще ви заведа отзад. Чудесно. Кара, Бен, това е шега, нали? Тази път ще го хвана. Ела, топки. О, хубаво е. Малко вляво. Прекрасна площадка. Много хубав двор. Не е много, но бизнесът те първа се развива. Нали, Каран? Да, скоро ще имаш много приятели, с които да си играеш. Великденското зайче! Ще му поискам бомбони, за да подкупя нашите да ме вземат на круиза. Ето, Зевс вече се чувства като у дома си. Или се опитва да избяга. Това е заекът ми, Питър. Обича да си играе с кучета.
Мразя кучета. Здрасти, господин Зайче, как си? На мен ли говориш? Да, казвам се Зевс и се питах дали ще ми помогнеш да намеря великденски сладки. Ясно, щом съм заек, значи съм великденският заек. Просто си мислех... Кучешка мисъл. Ха-ха. Най-смешното нещо, което чух днес. Приятел, виждаш ли онази метална кофа? Да. Може би под нея съм скрил вкусни желирани бомбани. Супер! Благодаря, приятел! Кучетата вярват на всичко. Вкусно! Колко мило. Ей, не надушвам никакви бомбони. Не! Зевс! Зевс! Хванах я. Хей, тук са под надуваемия заек. Ще ги намеря. Зевс! Не! О, колко жалко. Вторият ми коронен номер е да изчезна. Ето така. Извинявайте. Не се тревожете. Няма нищо. Кога се връщате? Приятели! Сутринта на Великден. В парка в 10 часа ще има търсене на яйца. Баба го правеше и реших, че ще помогне на бизнеса. Звучи забавно, но ние ще се върнем по-късно. До година, скъпа? Да, звучи добре. Ще дойдем до година. Ето, това са нещата му. Играчките и всичко останало. Те бяха за круиза! Сигурна съм, че Зевс ще си прекара страхотно. А на вас приятно пътуване. Чакайте! Искате да остана тук сам? Благодаря ти. Не! Сбогувайте се, деца. Белинда! Деца! Чао, Зевс! Чао. Хайде, скъпи. Какво ще правя тук съвсем сам? Остави го. Стига, Тед, не съм закусвал. Не знаеш къде е било. Остави го. Стига, Тед. Остави го. Стюи, какво ти става? Когато работя, имам газове. Въздухът е толкова свеж, а после се намесваш ти. Сега мирише по-добре. Не е вярно. Обратно на работа, хайде. Да, полицай. Какво ще правим? Когато изработим тъпите часове, ще напуснем този тъп град и тъпия надзорник и най-вече тази тъпа работа. Провери ги. Кои са тези? Подредете се, хайде. Не гледай. Гледай, но не гледай, не дай. Може и да не ни види. Ето, стоя в гръцка поза. Тед? Тед, ти ли си? Не. Братко, знаех си, че си ти. Фред, мислех, че си в затвора. И аз мислех така, но ме пуснаха. Беше пренаселено нещо такава. Браво на теб, супер. Да, виж ни. Тримата мускетари. Пак са заедно, а? Като едно време. Да, като едно време, когато ти ни предаде след банковия обир. Стига, момчета, още ли ми се сърдите? Лежахме 2 години за това. Нали все мрънкаше, че не знаеш къде ще живееш другия месец? А ти се чудеше откъде ще се появи следващото ти ядене. Като се замисли човек, аз ви направих услуга. Благодаря. Няма къде да отседна. Ще бъде страхотно да спя при вас. Аз спя на горното легло. Караваната ни е много малка и не мисля, че... Тед, нали няма да обърнеш гръб на брат в нужда? Хайде, Тед, ще стоим докъсно, ще гледаме филми и ще скачаме от леглата. Как все на мен се случва? Слушай, не се тревожи за найма. Имам една работа, която ще направи и трима ни богати. Ще видите? Гледайте! Още е прясно. Вече се чувствам по-добре. Това си беше мое! Здравейте! Здравейте! Това е новия ни приятел Зевс. Зевс,
Това е Бъткъс. Той е малко сърдит. А това е Ботълнек, който все се тревожи за нещо. Дръж го далеч от мен. Вакциниран ли си? Нямам бълхи, ако това питаш. Вярвам, че ще се разбирате чудесно. Добре, забавлявайте се. Ей, какъв му е проблемът на заека? Той е пенсиониран цирков заек и се мисли за нещо повече от нас. Не се тревожи, Зевс, тук може да не е кой знае какво, но е по-добре от алтернативата. Каква е алтернативата? Другият временен дом за животни. Кресидас. Дори не и казвай името. Не съм го чувал. Ако прекараш повече от седмица, признаеш кого козината ти окапва от стрес. Стига! Колко зле може да е? О, помощ! Пуснете ме, помощ! Тихо, ако те чуеш, ще загазим! Тя идва! Подредете се в редица, шефът е тук. Мини! Да, госпожица Кресида? Ела за момент. Веднага, госпожице. Виждам, че даваш допълнителна храна на животните по време на хранене. Няма да се повтори, обещавам. Не ми се подмазвай, няма да те харесам. Добре. Да че не издържам тук! О, някой обича да лае, а? Някой е загазил. Да му покажем какво става, когато се играе с късмета. Запуши му устата. Действай! Няма да стяга много. Не, моля те, не дей! До останалите псета. Ако предизвиквате щедростта ми, ще си понесете последствията. Мълчете, или ще ви набия с вашите кокали. Така. Добре. Ей! Добре ли си? Да, извинявай, да. Благодаря много. Много съм непохватна. Не, не, нищо ти няма. Здрасти. Здравей, аз съм Уил. Алис. Виждали сме се, нали? Не, не мисля. Щях да те помня. Не. Лицето ти ми е познато от някъде. Рекламата ти. Да. Кучешкият дом на Алис, нали? Видял си рекламата ми. Да. Това е страхотно. Как върви бизнесът? Бавно, като за всеки нов бизнес. Наследих къщата от баба и реших да се грижа за кучета. Харесва ми, но няма много клиенти. Сметките се трупат, случва се, а сега дърдоря. Извинявай. Няма нищо, аз съм ветеринар. Наистина? Да, ако животните имат някакъв проблем, доведи ги, наблизо съм. Непременно, Уил. Забавно е. Тръгвам. Една болна котка ме чака. И аз тръгвам. Имам среща. С кучетата. Имам среща с кучетата. Грижи се за тях. Добре. До скоро. Ще се видим. Чао. Благодаря. Спарки! Къде се криеш? Търсиш ли нещо? Търся Спарки. Подарък ми е от семейството. Виждал ли си го? Не, нямаш късмет, приятел. Зевс, всичко наред ли? Семейството ми липсва и не мога да намеря Спарки. Моля те, не мога да спя сам. Зевс, мъчно ли ти е? Разбирам. Какво да направим за това, Питър? Не, дори не си го и помисляй. Какво ще кажеш тази нощ да спиш при нас? Как ти звучи? Ще бъде страхотно! Благодаря, Алис! Благодаря, Питър! Да, да, дано не хъркаш чудовище. Този заек изглежда лут. Май има проблем с прическата си. Спарки! Тук ли си? Да не се криеш тук? Не? Ами тук? Спарки! Навсякъде те търсих.
Кой те сложи тук? Зевс, знаех си, че си ти. Просто упражнение по пожарна безопасност. Винаги подготвен, това е девизът ми. Виж, хлапе, знам, че не се разбираме идеално, но се надявах да започнем от начало. Няма проблем. Ела, ще ти покажа къде са бомбоните. Този път наистина. Добре, само да прибера това. Мястото е идеално. Скривалището е зад тази ограда. Всички сладки, които си представиш. Леле, наистина? Но не казвай на никого, тайна е. Не искаме другите псета да ядат сладките ни. Ще запазя тайната ти, благодаря! Много жалко. Кауабунга! О, горките ми лапи! Не искам да бъда трън в очите ти, в този случай трън в лапата. Винаги подготвен, нали? Всички да внимават, инспекция. Мини! Да? Тази сутрин има по-малко кучета. Надуших едно куче по-малко. Тоест, не знаете? Какво да знам? В града има още един център за кучета. Алис! Тя работеше за мен. Очарователно, гледа ги в дома си. И цената ѝ е по-ниска. Иска да ми открадне бизнеса. Това е война. Алис ще съжалява, че е станала мой конкурент. Ако нещо се случи с мен, кара да вземе блестящия ми нашийник. И кажи на Джордж и Белинда, че винаги ще имаме Коледа и Хелоуин. Добре, да видим какво ти е. Как си? Да, ти си добро момче. О, да. Да, всичко е ясно. Не ме лъжи, докторе. Колко още ми остава? Има трън в лапата. От розовия храст. Зле ли е? Няма инфекция, ще го извади. Ще го вадиш? Няма нужда. Сам ще си излезе. Добре. Да се погрижим за това. Ще почистя мястото. Дай лапа. Еха, много е хубаво. Добре, стой така. Добре си. Готов ли си? Няма страшно, обещавам. Готово? Броим до три, едно, две. Ей, какво става там? Не знам, но не искам да разбирам. Кой е тук за кастрация? Не, не, ясно. Не, не, не. Бъди смел. Ето. Леле, ето, не беше страшно. Говори за себе си. Как върви бизнесът? Върви. Сега започваш. Ще отнеме време, но си страхотна с животните. Да, отдавай се. Благодаря. Много клиенти не знаят къде да оставят животните си, така че мога да ги насочвам към теб, ако искаш. Чудесно, ще ти бъда благодарна. С радост ще помогна. Добре ли си? Това е, готов си. Хайде. Звучеше ужасно. Не се тревожи, Пиги. В добри ръце си при доктор Уил. О, не. Аз съм следващата. Обещавам да не се равя в буклука. Моля те, не ме води повече тук. Тази разглезена девойка иска да се сипе бизнеса ми. Искам да се сипеш нейния. Нахлуй в дома й, ограби я, прави каквото правиш. Но искам резултати. Проблем ли е? Ние сме трима. Няма никакъв проблем. Добре. Великден е след две седмици. И искам всички семейства да оставят кучетата си в единствения център за грижа за кучета в града. Моя. Косми. Забрави, няма начин, не. Успехът е за тези, които са готови да нападат. Аз не нападам, само падам. Обикновено. Следи ми мисълта.
Всичко е въпрос на бързина. Бързата птичка взема червея, а заекът печели състезанието. Но мишката, тя получава сиренето. Американско или чедър? Има ли значение? Да, има. Добре да е чедър. Чуйте се само. Когато вие двамата измисляте план, някой се озовава в затвора. Най-често аз. Какъв е проблемът? Просто ще създадем малък хаос. Колко трудно може да е да затвориш приют за кучета? Колко трудно? Как, чакай така, кучета, как аз не харесвам кучета? Проблем ли имаш с тях? И то голям. Ние двамата с Тед имаме проблем с кучетата. Така си е. Не ги харесвам. Толкова ли ги мразиш? Ами не знам, това са много пари. Ще делим на три. А това на две? Това не се дели. Това е твоят дял. Тед, погледни. Не. Просто си помисли. Не. Ако те хванат, се връщаш в затвора. Ходи ли ти се там? Помисли си, ще отидем в Рио, ще пием сок от ананас, банският ми е в куфара. Ако искате да правите нещо, добре. Но не ме чакайте да ви идвам на свиждане. Не. Тед, не ни трябва. С теб ще се справим сами. Съгласен ли си? Да. Обаче, без номера. Това си е чист бизнес. Чист бизнес, ясно. Но за банския се шегуваш, нали? Не, имам един много стегнат. Аз съм Белинда Банистър. Моля, оставете съобщение. Здравейте, аз съм Алис. Исках да ви кажа, че днес Зевс имаше малък проблем. Но не се тревожете. Заведох го на ветеринар. Физически съм добре, но ми остана емоционален белек. Обадете ми се за подробности. Да. Не знам, Зевс. Може би се надцених. Не се тревожи, нещата винаги се подреждат. Благодаря, че ме окуражаваш, Зевс. Знаех си, това псе иска да заеме моето място. Ще видим, Зевс. Заекът Питър е развалено яйце. Да се стегне, за да не го изпържат. Казвам, че трябва да отидеш пак и да играеш. Не ме бива в спорта. Започни с бебешки крачки. Или кучешки. Отърви се от призраците от предишни връзки. Тази риза ми е удобна. Още мирише на вода колон. А това? Уикендът беше забавен. А това? Полезна е. Алис. Добре, добре. Права си, може би е време да продължа. Така те искам. Ще разчистя вместо теб. Дори Зевс е съгласен с мен. Ще отворя. О, Уил! Здравей! Каква е изненада? Здравей! Леле-мале! Стрелата на Купидон ме прониза! Това е Габриел. Осинових я. Не исках да я оставям сама. Много е сладка. Здравей, Габриел. Добре дошла. Благодаря, че ме приехте. Аз съм Зевс, а ти си красива. Някой казвал ли ти, че те бива с думите? С Зевс ще се станат приятели. Да. Това е добро начало, но дано нещата се развият. Удобно ли е да я взема около 5:30? Да. Добре. До по-късно. До скоро. Добре. Чао. Каква сладост! Да, много е сладка. Говорих за него. Ветеринар и не видях пръстен. Изглежда обещаващо. Той е клиент. Ей, как ще се запознаеш с мъже? Не знаеш кога и къде ще намериш любовта. Зевс, добре ли си? Да, щом ти си тук. Искаш ли да изкопаеш дупка с мен? Добре, но да знаеш, че не се ближа на първа среща. А, добре, аз съм куче джентълмен. Още един преносител на бълхи. Нямам бълхи.
Веднага трябва да говоря с Алис за кучешката ситуация. Какъв му е проблемът? Откъде да започна? Да намерим Алис преди Питър да ни е развалил ваканцията. Хайде. Така. Ето. Харесва ми. Ако няма къде да оставите кучето си, приятелката ми Алис ще се погрижи за това. Супер, благодаря. Заповядайте. Чудесно, много благодаря. Ако имате нужда някой да се грижи за вашето куче за няколко часа... Здравей, ти ли си Алис? Да, аз съм. Доктор Уил каза, че имаш място за още кучета. Разбира се. Влизайте. Чудесно, благодаря. Доктор Уил много ви препоръча. Нека позная, доктор Уил ви праща. Нови приятели. Явно нещата се подреждат. Никога не съм се забавлявал толкова. Здрасти, приятно ми е. Да ги поздравим. Видях брошурата ви. Момчета, тя е в бизнеса. Сигурно има вкусна храна. Да не обича да ни гушка. Правиш ми сянка хот-дог. Кога наричаш хот-дог? Чух, че има и басейн. Нямам търпение да се топна. Не, ако аз те изпреваря. Някой надушва ли бекон? Къде са женските? Вижте, великденският заек. О, боже, навсякъде има кучета. Ура! Гъдъл ме! О, да, заплювам си това местенце. Нали ще си измиеш лапите преди да ядеш? Алис, трябва да поговорим за възникналата ситуация. Здравей! Съжалявам, само кучета. Това е дискриминация. Какво се получава, когато кръстосаш прасе с кокошка? Какво? Шунка и яйца! Вземи си закуска, тази си е моя. Защо аз трябва да държа животните? Заядлив, мръсен и миризлив. Чувството е взаимно, ей! Погледни това място, знаеш ли какво е това? Къща. Къща на баба. На бащче Алис е наследила къщата. А какво значи това? Какво? Няма да получим само пари за работата. Говорим за перли, диаманти, бижута, всякакви скъпоценности. Прашкано е с тях, само трябва да ги намерим. И долар в турбичка не можете да намерите, момчета. Слушай плана. Това е камера. Записва всичко, което се случва вътре. Ще съберем информация за Кресида и ще разберем къде са скъпоценностите на Алис. Това си е за агент 007. Натресоха ме в идиотските тайни служби. Ще разучим плана на къщата, ще чакаме всички да излязат. Влизаме, крадем и излизаме. Те ще ни завиди, когато разбере какво изпуска. Добре, да се махаме. Кучето се разгорещи и ме изпути. Това не е пот, мой човек. Здравейте, добре дошли. Здравей, с партньора ми заминаваме за няколко дни и искаме да ти оставим кучето. До неделя. Разбира се, очарователен е. Отвлякоха ме, извикай полиция, моля те. Как се казва? Чурка, да знам. Още не сме го кръстили, но си мислим за... Роки. Това е идеалното име. Добър избор. Силно име за такъв дребосък. Ела. Ей, дай накрая чист въздух. От кога го имате? От 15 минути. Иска да кажа, че времето минава бързо с нашия верен приятел. Нали, Стюарт? Да, Фредарони. С удоволствие ще го гледам. Супер. Ще се видим след няколко дни. Не се тревожете. Роки е в добри ръце. Кой? Шегаджия. Стюарт. Мислех, че няма да си тръгнат. Кой е Роки? Хайде, Роки. Чакат те много приятели. Да! Марко! Пало! Разхладих се и ще се изтръскам.
Ей, ти ли си новият? Точно така. Аз съм Зевс. Роки. Готин нашийник. Благодаря. Изглежда тежък. Удобен ли ти е? Не особено. Сладък е. Красив е. Както кажеш. Здрасти. Здрасти. Зевс, как е лапата? Като нова. Благодарение на теб, докторе. Габи, добре ли се държа? Да. Мисля, че Зевс си пада по нея. Алис! О, сигурно е заразно. Искам да ти благодаря за всички препоръки. Бизнесът потръгна и успях да си платя сметките. Няма за какво. Престоят на Габриел е безплатен и ако кажеш как да ти се отблагодаря... Да излезем. Като насреща? Кажи да! Да, например за сладолед. Не, не мога, извинявай. Наистина. Имам непоносимост към лактоза. Просто става грозно. Знам едно чудесно място, правят страхотни мъфини без мляко. Стомахът ти е в безопасност. Кажи да! Паркът е наблизо, може да вземем и кучетата. Какво ще кажеш? Да, добре. Звучи забавно. Добре. Супер. Ще бъде страхотно! Ще използвам гела, който взех за круиза. Зевс, това е отлично! Чувствам се палава. Това законно ли е? Дрехите ти са незаконни. Кучетата си играят. Това е разликата между пчела майка и дрон. Аз виждам нарушения на правилата и здравни опасности. Тази порта, например, липсва нещо много важно. Някой ще ми каже ли какво? О, една ръка прясна боя. Явно е прясно напишкана. Не, катинар. Нарушение на правилата за безопасност. Секция А. На башче кафявите купчинки из двора не са шоколад, а пример за нарушение на здравните правила от секция Б. Не виждам и нито един пожарогасител на двора. Добра работа. Време е да се обадим на инспектора. Би ли бил така добър да си избереш блузата, моля те? Здравейте, аз съм Алис. Исках да ви кажа, че днес Зевс имаше малък проблем, но не се тревожете. Заведох го на ветеринар. Обадете ми се за подробности. Грижа за кучета у Алис. Оставете съобщение. Здравей, обажда се Белинда Банистър. Съжалявам, няколко дни нямахме обхват на кораба и сега получих съобщението ти. Дано Зевс е добре. Или поне е по-добре от Джордж. Още се бори с морската болест. Както и да е. Опитай се да се обадиш. Не знам дали ще имаме сигнал, но се връщаме в неделя сутринта, нали? Добре, чао, благодаря. Мамо, искаме при водопада. Добре, деца, идвам. Круиз! Круиз! Вятърът в перушината ми. Вълните, които се плискат в кръчетата ми. Ясно защо Зев се ревнуваше. Звучи страхотно! Защо стана ветеринар? Израснах сред животни. Винаги сме имали кучета, котки, прасета. Прасета? Аз не съм им фен. Не ги харесваш? Не. Не си срещнала правилното прасе. Може би. Зевс, къде е емблемата на нашийника ти? Питър я хареса и я размених за сладки. Но на нея пише кое е семейството ти. Семейството ми забрави за мен. Страхувам се. Може да не се върнат за мен. И аз исках да уча за ветеринар, но не се справих с биологията. Не обичаш и дисекция на жаби? Не, не особено.
Кучетата те харесват. Намерила си призванието си. Благодаря. Всички си имаме страхове. Преди седмица бях сама в един приют, изплашена до смърт, а виж ме сега. Имам чудесен собственик, дом и нов приятел. Банистър са много специални. Не мога да живея без тях. Трябва да ти призная нещо. Не ми казвай, че си жена. Не, не. Не е това, не. Аз осинових Габи, за да имам повод да те виждам. Радвам се за това. Значи... Обичам кучета и винаги съм искал да имам. И аз винаги съм искал куче. Но исках да си намеря причина да... Знаеш. И ако това не е приятелката ми, Алис? О, Кресида. Здравей. Това ли е Кресида? Това е приятелят ми, Уил. Как сте? Чух, че си започнала бизнес. Редно е да те поздравя. Радвай се, докато можеш. Такова намерение имам. Искам да ти благодаря. За какво? Че ме уволни и че ме мотивира да започна сама. Научих много от теб. Най-вече за бизнеса, който искам да имам. И какво значи това? Знаеш ли, ние трябва да тръгваме за онова нещо. О, да. Онова нещо. Да. Много е важно. Не искаме да закъсняваме. Не и за онова нещо. Тръгваме. Беше ми приятно. Хайде, Зевс. Внимавай, скъпа. Някои хора не са създадени за това. Весели празници, Кресида. Няма да са весели, докато не избърша пода с красивото ти личице. Значи го харесваш? Да, но... Не знам. Не искаш да те нарани. Това е клише. Но е вярно? Предполагам. Всички сме били наранявани, но му дай шанс. Аз дадох шанс на Марк и сега сме щастливи. Покани го да търсите яйца на Великден. Ще ме заместиш ли в неделя? Не сменяй темата. Ще го поканиш ли? Опитах, но се разколебах и тогава... Браво. Много сладко. Това е идеалната възможност да го опознаеш. Трябва да го поканиш. Казвам ти, под носовете ни е. Само трябва да го намерим. Под носа ми няма нищо. Искаш ли това да попадне там? Вечерята е сервирана. Китайска храна, свих е от разносвача. Къде беше? Умирам от глад. Стюи, да не си бил куче в предишния си живот? Може би. Какво гледаме? Това е къщата на Алис. Вкарахме куче с камера. Търси плячка. Какво ти казах за това? За кое? Ами, забрави. Кресида ще изпрати инспектор на проверка, но за сега виждаме само дребни нарушения. Как да се промъкнем вътре? Нали знаете, че това не ми харесва? Да. Но ако ви помагах, щях да намекна, че Алис не знае как изглеждат инспекторите. Ей? Гени, знаех си, че ще се осъзнаеш. Не схванах. Ще се направим на инспектори и цял ден ще претърсваме къщата. Отгоре до долу. Добра идея, капитане. Не ме наричай така. Случайно ми остана онази техника от случая с Кланси. Не. Хайде, Тед, нищо няма да правиш, само ще наблюдаваш. Казах ви, че не искам да имам нищо общо. Никой не знае, че си замесен. Стига, престани. Рио, сокота на нас, всичко. Хайде, Тед, заради едно време. Моля те, хъпни си. Добре, добре. Никой няма да ни спре. Така. Добре. Проба, проба. Едно, две, три. Тук спагети, чуваш ли? Разбрано, тук кюфте. Чувам ви съвсем ясно.
Според кадрите, плячката трябва да е на втория етаж, така че първо се насочваме натам. Горе, да, ясно. Изглеждате ми познати. Да ви помогна? Здравейте, ние сме инспектори от здравния отдел. Вие ли сте Алис? Да, нещо лошо ли съм направила? Сега ще разберем. Получихме оплакване. Оплакване? От кого? От къде да знаем? Това е поверителна информация. Може ли да влезем? Разбира се. Къде са така наречените кучета? Те са в задния двор и си почиват. Идеално. Госпожице, с вас ще излезем навън да видим кучетата, а колегата ми ще остане в къщата, за да провери за евентуални нарушения на изискванията. Започвам от кухнята. Кухнята, Стюи! Имаш предвид от втория етаж. Горе, кухнята, знаеш. Добре. След вас. Да, добре. Няма да ме хванеш! Ще видим! Ей, Алис се върна! Наистина имате много кучета. Сама ли работите тук? Приятелката ми Карен работи с мен, но сега е на лекар, защото е бременна. Значи имате служител на половин работен ден? Не, тя... Отбелязано. Половин работен ден. Това е козът. Внимавайте, закусих обилно. Много съжалявам. Ще почистя. На това му викам лепкава ситуация. Леко... Съжалявам. Ето, готово. Извинете. Благодаря. Внимателно. Добре. Кажи нещо за кучешкото Ако. Виждам, че имате изобилие от кучешко Ако. Изобилие? Голямо количество, повече от малко. Съжалявам за това, но току-що си хапнаха. А това, което влезе, трябва да излезе. След около 5 минути. Нехигиенични условия в зоната за отдих, причинени от неправилно управление на отпадъците. Това не е шега работа. Веднага се заемете с това. Да, веднага. Стюи! Стюи, как върви? Стюи, къде си? Стюи, какво правиш там? Нали вече яде? Е, какво имаме тук? Виждам врата без катинар. Купих катинар, но още не съм го сложила. Съжалявам, но това си е сериозно нарушение. Займете се веднага. Сега се връщам. Фред, тръгвай, теренът е чист. Стюи! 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 Чуваш ли ме? Това Стюи ли е, който яде сандвич? Стюи! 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 Фред, казахме без номера. Това е чист бизнес. Намерих катинара. Добре. Така.
Качвай се горе! Новият катинар вече е сложен. Искате ли лимонада? Съжалявам, не приемам подкуп. Питай за пожарогасителя. Забелязах, че никъде на територията на двора няма пожарогасител. Пожарогасител навън? О, да. Измисли нещо, измисли. Според точка 13472b от правилника, трябва да има поне един пожарогасител в зоните, в които кучетата се събират. Това е. Добре, и с това ще се заема веднага. Алис, този притеснява ли те? Да помогна? Ефтин катинар. Има нещо много странно в този тип. Къде е пожарогасителят? Пожарогасителят? Опа! Ще загазя Зевс. Беше точно тук. Къде го оставих? А, ето го. Само да... Тежък е. Фред, истинският инспектор дойде, махай се. Фред, да тръгваме. Ей, намери ли нещо? Да, но истинският инспектор Андо е Тукандо. Стюи, и сами сме. Какво искаш да кажеш? Тръквандо. Защо? За жалост, не мога да намеря моя пожаро... Нося го, Алис! Ти си моя спасител, Зевс. Браво! Тя Зевс ли каза? Зевс ли каза? Да, готино име. Да. Не може да се случва. Този тип ми е много познат. Кои са му собствениците? Какво значение има? Семейство Банистър. Банистър? Познавате ли ги? Кажи ми, че не се случва. Не може да се случва. Това е Зевс Банистър. Невъзможно. Да. Побързайте и се махайте. Извинете ме, ще отворя. Да тръгваме. Госпожице, извинете, с колегата ми сме съгласни, че пожарогасителят е чудесен. Благодарим ви, но трябва да тръгваме. Минах ли? Кое? Проверката. С отличен. Добре. О, Боже. Няма да повярваш. Ще се размърдаш ли? Хайде, по-бързо! Аз съм здравният инспектор. Колегите ви бяха вече тук. Невъзможно. Аз съм единственият инспектор в града. Двама мъже си тръгнаха преди секунди. Били са областните инспектори. Същата идея, различна бюрокрация. Спокойно, няма да се бавим.
Стюи! Стюи, какво правиш? Не разбирам как е минала. Само акитата бяха достатъчни. Може да я почистила. Тишина, когато мисля, мини. И тишина, докато аз... Извинете. Абът Кастело. Не... Нямаме време. Утре е неделя. Велик ден. Да. Трябва да купим шоколад преди да е свършил. Тя не говори за шоколад, Стюи. Ще минем на друго ниво. Камерата на нашейника беше добра идея, но ни трябва нещо по-подло. Приближете се. По-близо. Ако се провалите, ще кажа на полицията, че нарушавате гаранцията си. И ще ви облекат в оранжеви гъщери зони преди да кажете: «Сложи ми намордника, господарио!» Може би това ще помогне. Бълхи, да им покажем кой е шефът. Не го казвай. Слушай ми, намордника. Дали семейството ми вижда същите звезди сега? Приятел, добре ли си? Самотен съм. Задръж си мисълта. Ало? Алис, Уил е. Хайде, както репетирахме. Знам, че е в последния момент, защото утре е Велик ден, но искаш ли да излезем? Звучи страхотно, но имам планове. Добре, няма проблем. Продължавам традицията на баба и организирам търсене на яйца в парк. Случайно да ти се идва? Да, звучи забавно, с удоволствие. Наистина? Да поканиш и Габриел. Може ли да взема и Габриел? Зевс няма да ми прости, ако не я вземеш. Идеално. Двойна среща. Да! Звучи супер. Зевс, имаме среща. Това се очертава любовна история. Великденска любовна история. Дано да имаш щастлив край. Дано се оженят и ще отидат на меден месец. Храната е в килера. На горния рафт има и лакомства. И наглеждай, заека! Алис, не мисли за нас, а за децата и се забавлявай. Благодаря, че ще ме заместиш и... Тръгвай, не закъснявай за собственото си парти. Добре. Хайде, Зевс! Стюи, хайде, време е! Няма начин, Фред, няма начин. Спри да се занасяш! Хайде! Аз съм заек на ръба. Не ме бутай. Ще те сритам, ако не станеш сериозен. Чуваш ли? Костюмът ти отива. Може да направим номер на затворниците. Какво каза? Така, ето плана. Влизаш и пускаш бълхите в леглата на кучетата, а аз ще пазя. Хайде, скок под скок! Здрасти, Питър! Е, явно аз съм шефа днес. Използвай греблото и го махни. Хайде, хайде! Стюи! Готина опашка!
Виж ти, май се получава. Органични ли са? Нищожни псете. Това да не ти е сезонът на зайците. Побързай! Какво ти става, Стюи? Това е за кучетата. Стюи, остави ги. В караваната има моркови, ако си гладен. Пусни ги, Стюи, както говорихме. Ти си на моя територия. Добре ли си? Защо се чешеш? Заекът си го бива. Да го включим в екипа. За какво говориш? Ти си заекът. Прав си. Ако отивате на почивка или ви трябват няколко часа, може да оставите кучето си при мен. Благодаря. Супер. Кучешкият център на Алис ще приеме кучетата ви. Благодаря, че дойдохте. Уил! Здрасти. Радвам се, че дойдохте. Не бихме го пропуснали. Реших да донеса от известната ячена салата на мама. Известна? Световно известна. Не преувеличава. Облизах купата, докато не гледаше. Хитро! Харесвам стила ти! Добре. Хайде, деца! Кой е готов да търси яйца? Добре! Хайде! Добре. А как ще изведете кучетата от двора? С това? С кое? Свирка. Гледай. Ще посвиря, кучетата ще излязат и ще ги примамя в микробуса. Това е най-абсурдната идея, която съм чувал. Имаш ли по-добра? Нямаш. Надушвате ли мазна, вредна храна? Мирише вкусно! Пуза мен пицата! Бързо! Кюфте, тук спагети. Чесновият хляб е във фурната. Обожавам вредна храна. Да ядем. Кой да предположи? Получи се. Готови сте на всичко за безплатно ядене. Хей, какво става? Ти да не си на концерт. Готови? Тръгвай. Да ги закараме при Кресида. Готови ли сте? Старт! Ами тук. Я погледни. Искате ли яйца? Някой иска ли яйца? На Бени Кара много щеше да им хареса. Не се тревожи, просто се забавлявай. Добре ли си? Да, да. Добре съм. Ще се преместя. По спаланки е, нали знаеш, че някой отвлече кучетата? Чули това?
Не, не мисля. Желирани бомбони? След 100 метра завийте вдясно. Завий тук. Сигурен ли си? Да, капитане. Спри да ме наричаш капитане. Завийте вляво. Тед, казаха ти ляво. Стюи! Просто я слушай. Преизчисляване. Събуди се, крадец! Качва се горе! О, Боже! Къде отиваш? Стюи, вече минахме от тук. Обърнете. Сега разбрах как работи. Това е пътя. Това трябва да е. Тед, намерих сейфа. Добре. Сега какво? Къде сме? Имам лошо предчувствие. Ти изкарай псетата, аз ще стоя тук. Какви псета? Тези отзад. Върви. Добре, на трето място е Тристан. Честито, Тристан. На второ място е Ник. Честито, Ник. И на първо място е Адриана. Честито, Адриана. Много ви благодаря, че дойдохте. И ще се видим до година. Забавлявайте се, чао! Значи баба ти го е правила всяка година? Това щеше да е 37-та година. Да. Наследила си уменията й. Благодаря. Момент. Ало? Хей, аз съм. Веднага се прибирай. Добре, добре. Идваме. Тръгвам. Разкарай се, ще говоря по телефона. Удоволствие да се работи с вас. Гледай вратата да ни те удари отзад на излизане. Готово. Взели парите? Да. Всичко е уредено, сега да ядем. Всичко върви по план и още не сме видели Зевс. Карън, какво стана? Заспала съм за малко и когато се събудих, кучетата ги нямаше. Съжалявам, Алис.
Спокойно, но трябва да ги намерим. Добре, най-добре да се разделим. Ще взема Зевс и Габи из колата, а вие с Каран претърсете квартала. Добре. Хайде, Зевс. Разстроен си. Ако искаш, аз да карам. Това е лошо. Много лошо. Мислиш ли? Мисля, че получавам панически пристъп. Успокойте се. Не искате намордници. Млъквайте, псета, преди да ви дам повод да се разплачете. Роки! Бъткъс! Надушвам нещо. Така ли? Зевс! Сигурен съм, че са те. Габи! Идвам с теб. Зевс! О, Боже! Да проверим двора. Добре. Какво е това? Какво е? Беше на нашийника на Роки. Прилича на камера, но кой би сложил камера на куче? Някой, който иска да съсипе бизнеса ми и знам кой е той. О, не! Какво има? Това е мястото на знаеш кого. На Кресида? Зевс! Кучетата сигурно са вътре. Чакай ме отзад. Влизам. Но... Няма но. Ако не се върна до две минути, викай националната гвардия. Внимавай. Ало? Алисе. Радвам се да чуя гласа ти. Как си, скъпа? Някой е влязъл в къщата ми и е пуснал кучетата. Случайно да знаеш нещо за това? О, моля те. Имам много работа с моя преуспяващ бизнес. Заета е да си изхвърля кошчето. Явно твоите умения не са достатъчни за... Не е било инцидент. Някой е влязъл, защото ме е шпионирал. Звучи ужасно. Кресида? Весели празници? Кресида! Кажи, шефе. Отиваме при нея. Знам, че е тя. Наполеон, провери кучетата. С удоволствие. Роко, хей, Фрете, помниш ли онзи обир на сейфа? Да. Как отвори сейфа? Изглеждаш ми познат. Това е Зевс! Дойде да ни спаси! Казах ви да не се тревожите. Разкарай се от пътя ми! Къде си мислиш, че отиваш? Ти сериозно ли? Изглеждам ли ти сериозна? Ти си като експлодирал маршмело! Ще те издера за тези думи! Опитай се, котенце! Кресида! До скоро, дъхна рибатон! Сезам, отвори се! Ура! Време е за проверка. Това е важно в случай, че се разделим на връщане. Бъткъс, Ботълнек, Пуки, Роки. Роки, какво стана с нашийника ти? Емблемата е паднала. Толкова ли е лошо? Да, лошо е. И какъв е планът? Планът е да използвам уменията си и да ни върна у дома. Това е глупаво, да стоим тук, докато някой ни намери. Момчета, намерих ви с душене, нали? Ще направя същото и на връщане. Вярвам, че ще ни покаже пътя. И аз съм съгласен. Да тръгваме преди Кресида да разбере, че ви няма. Момчета, насам. Чувам стъпки. Хайде! Хайде! Бързам! Мини! Ключовете! Веднага! Фред, какво правиш? Медитирам, за да отворя сейфа. Този метод не го знам.
Това е нищо в сравнение с кацата мед, която ни чака за тази малка вратичка. Мед? Дано да има пари. Просто отворете сейфа. Хайде! Донесе ли някакви инструменти? Да. Какво става тук? Служи конусите, някой да не се блъсне. Не сме на улицата. Едно йо-йо, каквото и да е това. Шегуваш се. Ти си на върха на света. Стюи! Добре, върнахме се. Бързо в задния двор. При Алис, тук сме в безопасност. Това не е истинска бормашина. Това е играчка, глупако. Добре, всички са тук. Тук сте на сигурно място. Добре е, че се върнахме. Не мога да тичам повече. Добра работа, Зевс. Признавам, че се съмнявах. Аз не съм се съмнявал нито за секунда. Още нищо не сте видели? Къде си мислиш, че отиваш? Виждаш ли онзи микробус? Той е опасен. Какво ще правиш? Какво друго? Ще спася Велик ден! Ще потърся нещо, което да използвам. Алис няма да възрази. Бомбони! Дъжд от яйца и нека бъде светлина. Тази кошница е идеална. Штрак! Това ще ги спъне. И да го скрием. Само още едно нещо. Никой няма да забрави този Велик ден. Е, това вече е друго нещо. Да. Какво беше това? Чули нещо? Да, какво беше? Чувам кучета. Зевс, той се върна. Иди да провериш, аз ще отворя сейфа. Стой тук. Късметлийско зайче, ти идваш с мен. Не. Зевс, ще те пипна. Знам, че си някъде тук. Тук има бомбонки. Донеси ми късмет. Нима майка ти те учила да ядеш храна от земята? Стюи, остави ги. Да внимавам да не ги настъпя. Стюи, зарежи бомбоните. Ти искаш ли? Боже, да яде бомбони. И то от земята. Любимият ти вкус да не е наповръщано, а? Колко още ще изядеш? Стюи, това е най-стърканият номер. Стил, Хензел и Гретел. Стига! Сега идвам, приятелче. О, благодаря. Не мога да гледам. И един падна. Стюи, добре ли си? Ти си куче чудо. Чиста порода. Ако не беше ти, щях да стана на яхния. Това е за теб. Благодаря, че ме спаси. Много ти благодаря, Зевс. Велик ден е! Ай, що за приятел ще бъда иначе? Върви при останалите. Старото куче трябва да хване още двама крадци. Ще стане грозно. Ще се видим навън. Едно за изпът. Не. През цялото време е бил отключен. Стюи, какво правиш? Не е време да си почиваш. Това куче е лудо.
Помогни ми, не стой там. Навсякъде има бомбони. Дай си ръцете. Помагам ти. Ставай, ставай, ставай. Хайде. Стюи. Зови ми се, свят. Хайде, де. Взе ли плячката? Сейфът беше празен. Като стомахът ми. Той не изглежда празен. Хайде. Хайде. Нямам пари, нямам сандвич. Яйца, пазете се! Бомби! Нави! Какво? Небето пада! Ей, пак това куче! Я стига! Отлично! Спри го! Съжалявам, не сме свършили! Това е капан! Двамата сте безнадежден случай. Джеронимо! Хората са го казали. Ако искаш да свършиш нещо, не мога да повярвам, че ще го направя. Изобщо не трябваше да идвам. Тя е луда. Къде е Кресида? Кучетата са при нея. Няма я, кучетата също. Как така? Кучетата избягаха. А къде е Кресида? У вас. О, не. Кресида. Къде си тръгнала? Ще избяга. След нея съм. Този път няма да се измъкнеш. Поне кучетата ги бива в това. Махнете се, махнете се. Къде си мислиш, че отиваш? Избързах. Ще ме хване. Бързо, не искам намордник. Всичко ли оплесквате? Този път е лично. Зевс? Спри на място. Тед? Този път сме само ти и аз. Нищо подобно. Ела. Тук съм, Зевс. Скапано псе. О, Тед, ти се спъна. Не разваляй купона. Дано да сте харесали миризливото предаване. Махнете се от пътя ми. Знаем какво направи. Не знам за какво говориш, нямаш доказателство. Напротив, имаме. Тази камера записва всичко, което вижда. Всичко. Ах, вие. Боли, нали? Това ще те успокои. Ха, вече си мокра. Ще се научи. Така става, когато хората прекаляват. Вижте, старите ми приятели. Плати ги ни да го направим. Полица, искам да кажа за протокола, че Тед и Стюи ме накараха. Какво? Не е вярно. Така си беше, Тед, така. Планът ми беше железен, а вие го провалихте. Е, от друга страна в затвора не е толкова зле. Безплатна храна, перат ти дрехите и не плащаш наем. Честит Великден, Тед. Честит Великден. Към хотела, сър. Това куче е истинско чудо. Не знам как го направи. Аз съм Банистър, в гейните ми е. Зевс е много смело куче.
Ти пък какво разбираш от смелост? Ти си малко пиле. Ти също. Аз имам половин яйце. Ако намерите другата половина, получавате награда. Кой намери другата половина? Хайде! Има още, побързайте! Справяте ли се? Телефонът звъни. Къде ли е? Мисля, че в джоба ти. Къде? Аз нямам джобове. Ало? Здрасти, мамо! Здрасти, скъпа, честит Великден! Как е купонът? Всичко е прекрасно. Малкият Остин май ще спечели, но мами. Както и да е. Искаше ми се и вие да сте тук. Да, но точно пристигнахме и сега отиваме да вземем Зевс. Ще се радва да ви види. Как беше круизът? Беше много забавно. Децата си прекараха страхотно. Оставих Джордж и бебето у дома. Джордж стоя до басейна. Легнал. Не знаех, че морската болест е истинска болест. Елате! Защо? Кучето на Едълстин падна в боята. Скъпа, дългът ме зове. Добре, чао, приятно прекарване. Дано Зевс е добре. Помниш ли какво стана последния път, когато го оставихме? Сигурна съм, че е добре. Оставихме го в добри ръце. Белинда! Деца, върнахте се! Здравейте! Зевс! Много ни липсваше. И вие ми липсвахте, само да знаете какво стана. Добре дошли. Това е Уил и кучето му Габи. Здравейте, приятно ми е. И на мен, Уил. Здравей, Габи. Здравейте. Уил, гадже ли ти е? Кара. Да, гадже ми е. Да. Е, случи ли се нещо друго? Какво каза ветеринарят? Зевс е добре, да. Да, всичко си е по-старому. Да. Е, горе-долу. То е страхотно куче. Да. Най-доброто. Точно така. Честит Великден, Габи! Честит Великден, Зевс! Зевс получи каквото искаше за Великден. Семейството си. Това е щастлив край. Това е Бъткъс. Той все е сърдит. А това беше Ботълнек. Не харесваш десекции? Не, не. Зевс! Лана, хей! Хей, тук съм! Знаете ли я тази? И ето така става всеки път с кучетата. Забелязах, че даваш допълнително храна на кучетата. Не мога, извинете. Правя се, че галя котката. Не постъпвай така с мен, моля те. Няма. Трябва да ги намерим. Да се разделим и да покрием територията. Аз... съжалявам. Извинете. Как съм? Като от револта. Псетата са буйни. Казах ти. Стой до мен. Стой до мен. Стана смешно. Виж как те снима камерата. Прасето! Дръжте прасето! Ти ме мотивира да започна бизнес. Аз има самолет. Научих много от теб. За това какъв бизнес искам да имам. Съжалявам. Пазете се! Залегнете! Снимането на филми е магия. Кой обича да снима филми с деца, животни и самолети? Беше супер! Браво, добра работа, браво! До скоро, чао! Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Христина Ибришимова, Йорданка Илова, Николай Николов, Симеон Владов, Христо Узунов. Преводач Миряна Мезеклиева. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.